Хора, днес излезнахме малко до парка, защото времето беше хубаво и решихме да излезнем. Взех си вратата, защото вече е лято, както гледате, има много слънце. И сега се прибираме от парка. Прибираме се от парка. Да. Не бяхме само ние, имахме и приятели. Бяхме в парка за много кратко време, защото имахме работа вкъщи и приятелите се тръгнаха. И нека да видите малко Яната. И да. Малко е по-трудно, видимо. Да. Абонирайте се! Абонирайте се за канала, натиснете камбанката и да. Къде ще? Просто е тъпо. Тук училището. Училището, Яна, ние сме почивка. Почивка? Да. Почивка сме. Ваканция имаме. И, нали... Чакаме малко, за да ги изчакаме. Защото вървят малко по-бавно. Ето те къде съм. Ето го, 116 училище. Там уча първи клас. Завърших първи клас, а сега съм втори. Но по принцип, сега, нали, като завършим първи клас и сме цяла ваканция, почивка, ми е почивен ден. И после започваме втори клас, не утре, ми цяла ваканция. Аз ще ви каза кога имам за училище и да. Ето пак изча. И да. Ето, само искам да ви покажа гледката. Не чак толкова хубава Яна, но поне всичко имаме, поне нещо имаме, например, насам натам. Няма да го снимам. Тук, там и навън. Така съм! Поне съжалявам за просто неприличен глас. Много просто така сме. Ето. Това е много готино. Например, след лятото, то бяхме бяхме зима, разбира се. Бяхме зима и сега дойде лятото. Майко, направо толкова е трудно. Това по-поноже. Аз вече не знам какво е по-добре. По-добре зима ли, по-добре лято ли. Аз не знам, бе, човек. В парка ядох сладолед. Го изпалих, защото половината имаше някакъв си мармак. И чакайте за втора част.